В днешния клип ще реагирам на прическите на известни чалга певици. Започваме с Симона. Направо ми е цак-цак, раки так-так. Руди в стомаха имам чак-чак-чак. Много красива прическа, много изискана, доста красив цвят. Всичко е направено по много добър начин. И кадриците, и целият обем, който има. 10 от 10. Галена. Прекалено ми е голямо лицето за тази къса прическа и направата на прическата не ми харесва. Наистина не отива на лицето, на формата на лицето и подчертаните скули. Доста е къса. Дава ми 3 от 10. Това мисля, че е Тони Дачева. Не съм сигурна. Хубава е направена прическата. Виждам, че има доста жълто в цвета, което не ми харесва, но иначе и направата на Бритона, и небрежни кадрици. Дава ми 5 от 10. Оп! Пак Тони Дачева. Мисля, че е тя. Просто фатално постригане. Много зле. Тези степени, които ги има, са доста очертани и не ми харесват. Прекалено е рошава. 2 от 10. Така, 10-та. Дълга коса. Личи си, че са екстеншъни. Хубав е цвета, но може и малко по-прелят да бъде. Отпред кичурите са доста изразени. Двата кичура най-отпред. Но иначе ми харесва. 8 от 10. Анелия. Нямам кой знае какъв коментар за тази прическа. Просто са едни кадрици с една руса коса. Пак има жълти оттенъци. Може би и това искала за ефект. Но може и да е от фотошопа. 8 от 10. Това мисля, че е... Кое е това? Камелия ли? Нали? Да. Камелия. Много изискан кок. Много небрежен. Харесва ми. И русото цвета е много хубав. Лоши неща като цяло не виждам. Харесва ми 9 от 10. Бих променила като цяло отпред двата кичури, които са изнесени. Може би с по-голяма кадрица да бъдат по-начупени. Лидия. Само странките няма. Ще лягаш с други, но ще се събуждаш сам. И още някое момиче, което не знам кое е. Много красива прическа. Целият обем, който има и на момичето до нея. Малко балеажа не е хубаво прелят. Повече ми харесва прическата на Лидия. 10 от 10. А за другото момиче до нея, доста небрежно, по-скоро за ежедневието. 6 от 10. Ще припадна. Азис. Уникална прическа. Просто нямам забележки. Толкова много мотива с по-дълга коса, с така очертана коса. Уникална. Много секси прическа. 10 от 10 за Азис. И за прическата му. Отново Лидия. Като пуделче. Тук виждам промени в лицето й. Личи си, че от по-скоро снимката. Много красива. Наистина е топ. 10 от 10 бих и дала и отиват тези малки кадрици, които са направени уникално. Такъв тип прически са ретро, но реално почват доста да излизат на мода. Тези малки кадрици. Времето е повече за направата на такава прическа, но реално е просто с една маша и нищо повече. Повече пяна, лак, така че се изискало дълго време за направата на тази прическа. 10 от 10. Оп! Азис. Не го очаквах. Стъклата ще изпотроша, ще ти запаля къщата и всичко. Реално, фейда, който са му направили, не се вижда много, но не е хубаво прелят. Особено брадата, първоначалната, 0 номер, изобщо го няма за брадата. Гледам, че и с бръснач не го е минал. Става. Само в брадата може би трябваше да бъде по-прелят. 6 от 10. Не, 10 от 10, защото е Азис. Емануела. Уникален цвят. Това бяло е много трудно за постигане, особено ако е с тъмен корен, е изключително трудно да се постигне този цвят. Хубава дълга коса, бяла, хубави небрежни кадрици. Дава ми 10 от 10. Диона.
Ох, тези плитки са ми на сърце. Навлизат изключително много на мода, особено тази дължина. Трудни са за постигане, за направата на толкова много плитки, но наистина много ми харесва. 10 от 10 бих и дала. Може би не трябваше да се слага русото, но реално, ако го нямаше русото, мисля, че щеше да е по-красиво. Тя е доста тъмнокожа, поне тук на снимката. Да, не бих сложила русото, по-скоро нещо кестеняво, светло кестеняво, а не чак до такава степен русо. Но реално и давам 10 от 10 заради плитките и цялата изработка. Симона. Много хубава опашка. Забелязвам, че при опашката е доста дебело направена, но иначе е изискана. Харесва ми. Цвета пак отново русото е хубаво направено. Просто аз бих направила да не е толкова дебела отзад самата опашка. По-тънко и очертано. 8 от 10. Отново Диона. Много красив цвят. Може би е перука, но наистина доста ми харесва и е доста труден за изработка. Трябва да си напълно рус, за да се постигне това изкрящо червено. Много ми харесва цвета. 10 от 10. А сега, тази? Коя беше? Мисля, че е Соня Немска. Поне така казват. Лепа Брена. Нищо общо. Добре, Лепа Брена. Прекалено голями кадрици за тази късо постригана коса. Може би е прибрана отзад, но не мисля. Цвета е доста хубав. Небрежен. Харесва ми, но не бих направила толкова голями кадрици на тази къса коса. 6 от 10. Горе. Личи си, че е стара снимката и е направена преди доста време. Виждам, че има някакъв баляж. Не е нещо вау. Напълно жълт цвят. Добре е прелят, но е прекалено жълто. Но иначе права коса, леко бем отзад. Харесва ми. 8 от 10. Не, Лина? Бял Мерцедес ме преследва в живота и неизменно след мене върви. Много красив цвят. Добре е направен. Забелязвам, че корена е израснал. Небрежно, с обем. Харесва ми. 10 от 10. Това мисля, че е Биляниш. Алкохол, ако бях, ще ме пиеш на ек. Знаеш, ако нямаш кеш, нямам грам интерес. Тези прически доста навлизат в мода в момента. Много са хубави. Трудна е направата за тази прическа. Това цялото очертание, което е направено отпред, кичура, който е изнесен, не би го пуснала толкова дълъг, а малко по-къс, с съвсем лек ефект да има на челото. Но реално е хубава. Харесва ми. 8 от 10. Отново Лепа Брена. Направата на баляжа, на кичурите не ми харесва. Доста са очертани, но иначе обикновени кадрици. Мисля, че снимката е лоша. Вижда се цялата и хвърчаща коса, което не ми харесва. 6 от 10. Бих направила по-хубава снимка. Пак не, Лина. Ужасно. Просто ужасно с този червен корен и с тази руса дължина. На мен лично не ми харесва. Кадриците са доста огромни, обемни, но цвета е ужасен. 3 от 10. София Маринова. Си бурята в сърцето ми, облаци от смях. Уникално. Нямам забележки тук. Вълните, които са направени, са много красиви, много ми харесват. И те в момента навлизат доста на мода. Доста момичета си ги правят. 10 от 10, да. Може би можеше малко повече обем да се сложи, но е хубав. Камелия, мисля, че е. Реално нямам кой знае какво мнение. Малко се вижда от прическата и обичайните кадрици, небрежни, бритонче. Доста ми харесва и цвета и всичко. 10 от 10. Отново Биляниш. Доста очертани кичури, които не са преляти, доколкото виждам. Не ми харесват. Би ги направила малко по-семпли. По-добре преляти самите кичури, защото доста са очертани. Вижда се в горната част. Не ми харесват. Отпред е добре направено, цвета е хубав, но просто кичурите не. Дава ми 5 от 10 заради цвета. Ох, Димов.
И някоя мацка до него. Ами Димов с коса много му отива. Много му приляга. Много мазна прическа. Ще припадна. Нямам друго мнение, освен че е мазна прическата. Какво да кажа? Може би Русо щеше повече да му отива, но кесенявото е добре. Малко изглежда мръсна косата, но няма проблеми. На жената до него е хубава, само да го нямаше този черен кичур. Топ са. Давам им 10 от 10. И 6ix9ine ми излиза отдолу. Много е як. Всичките цветове на дъгата го има. Коя от прическите най-много ми хареса? Ами, Азис прическата е уникална. Не бих казала нищо лошо за него. А най-грозната, може би на Биляниш, късата прическа с изразените кичури отгоре беше най-зле. Имаше доста лоши попадения. Може и на прическите. Бяха доста зле. Ви е харесало това видео, се абонирайте и напишете в коментарите коя прическа най-много ви хареса и може да ми пратите ваши снимки и да направя реакция на вашите прически.